Дмитрий Тюлеков изписал лекарство за пациент на стойност 40 000 лева. Всичко в системата показало изрядност, но когато здравната каса трябвало да преведе парите на Тюлеков, в софтуера възникнала грешка. Спазили сме всички контроли, които се изискват към нас от здравна каса, от организация за верификация на лекарствата. Всички тези рецепти, които излизат, че са с грешки, всички те са потвърдени в Националната здравна информационна система. А тази система и са получени национален референтен номер. Има един национален референтен номер, който Националната здравна информационна система, управляван от Министерството на електронното управление и Министерството на здравеопазването, дава, изпраща до аптеката такъв НРН номер, така наречения. Ти като получиш този НРН номер, тогава можеш да пуснеш касовия бон. Сиреч, колегата е получил НРН номер. Фармацевтите зоват за яснота, защото ако грешката в софтуера продължи да се повтаря, е възможно те да започнат да отказват да изписват безплатни лекарства. Ние трябва да има някаква сигурност на работа. Ето сега, утре ще се отчетем отново на здравната каса. Ние не знаем дали няма да имаме същия проблем. Фармацевтите са готови и на протести и предупреждават, че е възможно малки населени места да останат без аптеки, които работят със здравната каса. Има всяка една аптека, която се движи около ръба на финансовото си здраве и трябва поверивата да заплати ни такива колосални суми, а са заплашени да пред невъзможност да доставят лекарства. Тази верификация, вместо да донесе, ако нейните цели са да няма фалшиви лекарства, но в България за сега не са засечени фалшиви лекарства, така че не знам дали наистина трябваше тази система да бъде приложена. Общата сума, която е отказана на аптеките в Благоевград от здравната каса, възлиза на 60 000 лева.